Днес пробваме Макс на снач. И така, тук са 60 кг, виждате раменете ми са доста нестабилни, защото правих предната вечер преси. 65 също подават. 70 вече се стабилизирам тук, адаптирам се към натоварването и движението. Както каже един мой треньор, вработвам се. 75 ги изтървах. 78. По-стабилно се получават нещата. Тук са 80. Хоп, тъмън, ама не. Отново. И Роки Балбоа, 7 серия.